back up again on the way up. Congratulations, Spinner. Мъжки побор, давай на пара, поздрав за кръстника. Давай. Лачо Манге, Лачо Лаке, ти си на него. Лачо Манге, че.
Значи, малко... Така, младоженците, малкото семейство също подарят на кръстниците. Една огромна плазма, 32 линчова, LED TV. Да може да се гледат и в хола, като се спите. Да гледат сватбата. Да гледат и сватбата. Да сте живи, здрави и пожелава. Много щастие, любов. И най-вече здраве от младоженците. Чичек! Най-добре чичек на оркестъра! Сто лева дава кючек за мъжкия бобълък.
на място същия кюче, колеги.
мужчина също. И така е женски бобол. Дава. И една хубава първопокачка от Горкома. От шаферката лично. Да може булката да шика от Лидова. И една тетра път на някъде 68 градуса в температура. От малкия бобол. И едно покривало за спалния. И едно хубаво тяло за зимата. И две възнамнички. И сега продължаваме с кукла Барби. Айде, Барби. Леща. Давай една пара. Така, младоженците също поздравяват на малките принцеси.
и никого подарок и на Малкия принц. Да слышим здравия, никого никого подарок на държавности. Мама Павлина и татко Саша на пресинат. Мама Павлина и татко Саша. И чека, моля да ги посрещим. Чудбачите. Хайде, и чека на нас. Давай, да, да.
Една Гана. Гана! За болката. Да топлят вода. Е, нека 217 най-добре ги чека. Ари! Oh,
Zobaczcie, tu wiesz, pozdrawiam i zapłacę za wybranie. Tylko Bacasiu, Bacasiu. Dało stolę za bąkę tam. Leleta dała co w kanału. Za kuchnię do bąkę na trzecie. Kasa Maryśkuri. Pasa się dajcie stole. Spiecał ze krosy go poszło. Mamo to bracie. Pasa się pozdrawiam. Dwata silnia. Ale dwie pralinki. I dwie pralinki spiecał do mamo to bracie. Ajde Kiro. Пожелаю вам
И не се вълчим на Богата. Само моите извинения. Аз искам да направя едно едноминутно мълчание. Едноминутно мълчание, Сашо, каза за баща си, ако всичките да станат на крака. Едноминутно мълчание. Не, дайте ми малко ръке. Дайте ми малко ръке. Дайте ми. Айде, айде, стане. Ей, Бог. Лицо на всички. Айде, отиса на най-добро, бе, 17. Иван, чек бай да отдадам!
Айде, Oh,
Майка дає милост вамці і дівчинка. Живу діла. І дінки вірця в Бога та й зетя. Раз іште за храма. Добре, пен. Германія. Ай, чим паном за майку? Ай, дім гірю. Все, усадки, все, стоп!
150, 200, 250, 300, 350, 400 лева дава Манко и напечва 600 лева и 2 лева за музиката от Евалдо. Давай! Алешни Петро! Юзеф! Дядо Иван, Вайси, Щерси, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, за Дядо Иван, давай чеке, Гузел, дай, дай. Само патрона да ме напара, бабучка и спанска.
50. Оле към камерата, обърнете си, да си бъде. Ладе ме. 50. 100. 150. 200. 250 да я да усмел. Тежи в това. Учета!
да живе здраве семейство. Сега моята Бунчето подарява крал машина за кафе. Слушаш от кафе да се събуждате. Си правите кафенци. Аско да дойде, моля. Охраната на младоженица. Окей. Да, 10, 20, 30, 40, 50 има дама. Боже ми знам. Другия малкия син, също давай той. 10, 30, 50 лева, 100 лева общо дава двамата братя. Имате една изненада, момент, моля камерата, аз сега да се разтрудвам. Отвори да е двойчо. Специални подаръци. Нещо оригинална музичка, тихичка, така нежна музика за опаковане на подарък. Раз, два! Американска музика, нещо тихо. Thank you.
сега продължаваме с мъжки попълът с... А, имам да няма нещи. Вонка и Меланда заповедат на Дасинг.
Какви хубава подарък. Партия друго оригинално е най-готвия подарък през сега Тори Кома. Чаши за бира ви хубав сервис, оригинално. Олег, към камерата. Забавете. Една хубава мощна лампа, като сега на продължете си да се виждат. И чека попа, колеги! Yeah.
Бъдеще. За младоженците специално. We'll be right back.
Thank you.
jedan sega da videme kako se pravi naši odvršeni. Музыка, маэстро.